Добре дошъл в новия ми канал. Ако искаш да научиш как правя тези цветни и интересни тъмбнейли за моя канал, остани с мен до края на това видео. Сега ще ти покажа как бързо и лесно можеш да си направиш интересна и атрактивна картинка за твоето видео в YouTube, която ще привлича вниманието на зрителите и ще ги накара да кликнат на видеото. За целта трябва да си направиш бърза, лесна и безплатна регистрация в сайта Canva. Програмата има и платена версия, но за мен възможностите на безплатната са напълно достатъчни за момента. Така че използвам ефективно само безплатните ресурси, а те са наистина много. От секцията за тъмбнейли ти се отваря нов работен лист, а вляво виждаш списък на всички възможни варианти, от които да избираш. Можеш да промениш по свой вкус всеки елемент от картинката като цвят, шрифт или изображение. За да изглежда професионално един канал, добре е всички тъмбнейли да са с еднакви или близки цветове, шрифт и общо взето да изглеждат правени с една обща идея. Това говори много добре за качеството на канала и зрителите го оценяват. За да спазвам това основно правило, а и да пестя време, аз използвам готов безплатен шаблон и променям единствено елементите според нуждите на конкретното видео, което ще качвам в канала. А ето и как се случва целият работен процес. Умишлено оставям видеото с нормална скорост, за да видите всички отделни действия и времето, което ми отнема реално. В описанието ще ви оставя линкове към Canva, откъде ползвам изображения и как ги редактирам за целите на конкретния работен проект. Надявам се това видео да ви бъде полезно и интересно. Ако имате въпроси, не се колебайте да напишете коментар. С радост ще отговоря на всеки един въпрос.